Мисля, че първо сложнахме армейски отбор. Първо по време изтървахме доста положения. Второ по време, мисля, че през втория гол общото решихме матча и накрая се постарахме повече момчета да вземат участие, да има повече ротации, да се умеем да запазим малко силите, като имаме 3 матча за 4, което е възможно. Така че, с оглед, че видяното от първия матч, не мисля, че утрешната среща ще не са с отбор на Андора, но като цяло македонците от третия отбор, мисля, че най-тъпи, така че смятам, че последния матч ще се реши всичко. Как се сториха тяхната игра днес? Казваш, че са най-силни отбор. Ами това според предварителните очаквания. Като цяло от към качество на играта очаквах малко повече, но може и те да са съхранявали някакви сили. Не знам, по принцип за първи път ги гледаме като клубен отбор в цял матч. Имате някои нови момчета. Така че матч с вашите си прилича. Трябва да играем максимално добре и да се влагаме на всички матча. Мерси много.